събитието Стоиновка? Да ви кажем най-напред добре дошли. Добре дошли на това събитие, което е първо след март миналата година. Състоя се още едно събитие в Харалупата междувременно, но то беше от такъв характер, че не предполагаше участието и присъствието на много хора. Днес съвсем умишлено обявихме и днешното събитие като предпремиера, за да може да бъдем по-малко. Защото ние наистина през цялото това време, през цялото време на епидемията не си позволихме да правим нито едно събитие в Харалупата. Не си го позволихме, защото просто не можехме да поемем тази отговорност. Отговорността някой да заболее заради това, че ние сме искали да спасим Харалупата. Успяхме да я спасим, как не питайте. Успяхме да я спасим, разбира се, благодарение на издателствата, благодарение на Арси Скривенс, благодарение на това, че през цялото време на епидемията ние фактически ги обезсилвахме, използвайки всеки приход от книгите, за да можем да спасим Харалупата. И въпреки това успяхме, и въпреки това от началото на годината сме издали вече утре със сигурност 8 книги, 4 от които през този месец в тези дни. Прекрасни книги. И точно на предпремиерата на една от тези прекрасни книги сме се събрали тази вечер, за да може не само ние, не само Златина и не само неколцината, които си я поръчаха предварително, преди тя дори да е публикувана като абонамент. Безкрайно сме благодарни и на всички абонати на последните ни 4 книги, които ги поръчаха повече от 2 седмици по-рано, 3 седмици даже, с което ни дадоха надежда и сигурност, за да можем да предприемем този ход. Така че е време да приветстваме Гробище за слонове и главния виновник за нейната поява, Златина Димитрова. Здравейте! Една книга, която имаше некъс път на раждане. Една книга, която си обещахме, че ще тръгне по света малко преди нейния прекрасен син да се роди, а той вече се разхожда за баща си отвън, макар и неуверено, но една книга, която сякаш се ражда точно в момента, в който трябваше да се роди. И точно тогава, когато тя наистина е готова. Точно тогава, когато можем да я пуснем по света спокойни за нейната съдба. Спокойни, че тя наистина е пораснала и готова да преживее шока на своето раждане, готова да смени уютната отрова на въображението, ума и чувствеността на Златина, за да се срещне с предизвикателствата на този свят, който знаем, далеч не винаги е ласкав и уютен. Още по-малко ласкав и уютен е към дебютните книги. Дори когато става въпрос за дебютна книга, която отдавна е чакана, дебютна книга на автор, който е познат, който има отгледала заедно със своя растеж своя публика. Но най-напред
кажа няколко О. думи, за да продължа с още няколко думи, които ми се иска да кажа за книгата. След това, разбира се, ще ви почетем от нея. Аз обикновено настоявам на това, че е глупаво да се говорят много предварително подготвени приказки за книги, както протичат повечето премиери, за книги, които никой, в случая мисля, че почти никой, но никой от присъстващите не е докоснал, не е опитал, не е вкусил, че това упражнение е безсмислено. Така че след като кажем няколко думи, ще ви почетем от книгата, а след това ще продължим да си говорим. Давам думата на Зофия. Ами аз искам да благодаря на всички, които са тук, защото това е много различно изживяване, когато не просто текстовете се срещнат с читатели, а когато човек види хората, които проявяват някакъв интерес към текстовете. А книгата е малка книга на паметта и всъщност аз дори още не мога да я възприема като нещо, което е свързано с мен, тъй като тя има някакъв свой собствен живот. И сега, докато стоя тук и виждам само маковете, които ме блъскат в очите и те са страшно красиви и са дело на моя приятелка Росица Гърджелийска. И всъщност заглавието на книгата се появи години преди нея да я има. И всеки път, в който съм си представила дали някой ден бих издала книга, дали някой ден би имало смисъл тези текстове да бъдат в книжно тяло, съм си представила, че всъщност Роси ще направи корицата. И както Валентин вече каза, тази книга излиза точно когато трябва, тъй като ми се струва, че в друг момент нямаше да бъде това, което е сега. Много съм му благодарна като редактор за умелото ръководене и помощта при дооформяне на текстовете, така че да придобият вида, в който са сега. Благодаря на всички, че сте тук. Това, което иска да кажа още за книгата е за нашето съвместно пътуване към нея и за един страх, който имах през цялото време. И той е следния. Една голяма част от стиховете на Златина носят в себе си изключителната деликатност и чистота на един детски поглед. Не инфантилен, но точно детски, неподправен, живеещ в сякаш в приказното, но не загърбил реалността. И понеже част от автоидеологията ми, част от идеологията ми, част от схващането ми за мисията на поезията днес, сякаш изисква повече твърдост и повече присъствие в нашето тук сега, рефлексия върху него и мястото на човека в него. През цялото време се страхувах да не упражня прекалено голям натиск, не че тя е податлива, въпреки че изглежда деликатна, умее да отстоява своето си, но ужасно се притеснявах да не упражня прекалено голям натиск, за да тушираме, за да отстраним по някакъв начин от книгата точно тази нейна специфичност, специфичност и на книгата, и на погледа на Златина към света. Това, което ми даваше надежда, разбира се, е, че имам подобен опит и тогава намерих решение. Става въпрос за книгата на Радослав Чичев, дебютната му книга, която излезе преди много години и която започнахме да работим заедно. Арси я издаде, но започнахме първоначално да работим заедно с него. Аз бях редактора и в един момент усетих, че точно особената крехкост на моменти на неговия поглед е онова, което от една страна мен ме притеснява в книгата и онова, което не бих искал да загубим в тази книга. И за да не е книгата под заплаха и за да не е под заплаха спецификата на Радо, тогава помолих Иван Ланджев
и той се зае с редакцията на книгата и стана една изключителна книга, която получи бронзов пегас на Южна пролет. Това беше едно от нещата, които ме притесняваха, но в рамките на напредъка на тази наша съвместна работа по книгата, все повече придобивах увереност, че наистина ще успеем да направим книга, която да изговори ясно, високо и наистина чрез поглед обърнат към хоризонта онова, което Златина иска да ни каже. И мисля, че се получи. Мисля, че книгата наистина е един крехък баланс между онези нейни стихове, в които наистина погледа на съвременника, на младия, търсещия, питащия човек звучи изключително ясно, смислено и решително. И онези стихове, в които играта с препратки, играта с обръщане към приказното настояват за своето, за да напомнят за един алтернативен свят, да го припомнят като възможност. Не като носталгия, не като минало, не като тъга по детството, а като възможност за преструктуриране, пренареждане, преотреждане на нещата и съдбите на човешкото тук и сега. Ако нямаш какво да допълниш, да почетем малко. Ами, добре. Все пак да започнеш ти. Така ли? Добре. Ами, добре. Откъде да започна? Откъдето искаш. Добре. Ами, може би ще започна с това, че когато подреждахме книгата, тъй като тя е разделена в 3 части и за всяка от тях имаше някаква концепция за подредбата, но имаше 2 текста, на които можехме да намерим място, но се оказа, че по-подходящо е да бъдат съвсем в началото, почти извън книгата и съвсем в края, почти извън книгата. И се получи рамка, която започва с "Не се забравя" и завършва с нещо, което може би е спомен. Така че, въпреки че те са от по-последните неща и не съм сигурна доколко са най-представителни за книгата, ще започна с първото. Не се забравя. Казват, че е като каране на колело, едната дума пред другата. Пазиш баланс и ускоряваш, но само толкова, колкото да спреш на време. Накрая усещаш сладка умора и болка тук-таме. Напомняне, че си жив и че има още какво да те боли. Аз пък ще завърша прегръдката, защото според мен не е просто рамка, е наистина прегръдка на книгата. И за това ще прочета последното. Това, което е на крилцето на задната корица. Всъщност някои наричат това нещо по друг начин, но аз си мисля, че крилце звучи много добре. Особено за някои книги, особено за книгите на дебютни автори, които задължително трябва да полетят, за да могат да понесат и своите автори. Между възглавниците на дивана. Може би е спомен, а може би кутия с недоядени бомбони. Или бебешки чорап, парче от дъвка, недокоснато писмо от стар любовник. Само спомен или троха от хляб, от пица за вечеря, от някоя бисквита късно нощем, изядена на скрито, или е еластик за коса преди последното подстригване, или е еластик за игра преди порасване, или е сега съблечена пижама, капачка за вода или за вино, а може би е някаква игра на криеница с паметта и нищо няма там. Дори диван. Аз ли съм? Добре.
Добре. Откъде да започна? Добре. Най-богатият мъж на север. Показва ми картички на дворец от Москва. Черно-бели и пищни, като всичко в миналото. Говорим си за ниското кръвно, генетичната обремененост да избягваме важните теми. Търсим албуми с снимки, толкова изтъркано, колкото да са скрити на тавана. Знаем, че този ден няма да се повтори. Опитваме се да видим в очите си другият как ще се сбогува. Между погледите ни наднича баща ми, поделен поравно между двамата. Пътят към дома. Тези лястовици се настаняват удобно все под една и съща стряха, като спомени. Така си говори на ум. И гони мислите, сякаш са прилепи. Някой беше казал: носталгията прилича на празно гнездо. Може да приюти някоя куковица, но последствията остават за други. Уча се да говоря. Повтарям си думите. Държа ги за опашките, преди като гущери да се изплъзнат от устата ми. Накрая, като гущери излизат. С една опашка по-сакати, по-оплашени. Падат сякаш камък, хвърлен вместо дума. Идеалното семейство. Нямаха деца и време да ги правят. Обичаха се малко, колкото да си купят къща. Сутрин работеха, вечер се прибираха. Когато тя заспиваше, сънуваше, че е майка. После се будеше и повиваше котката. Когато той заспиваше, не сънуваше. После отваряше хладилника и го затваряше под кожата си. И така 11 години. Когато котката умря, плакаха. На сутринта отидоха на работа. Няколко думи. Единственото си стихотворение написала, когато мъжът ти починал. След като го прочел, много се разтревожил. Нощем палял всички свещи в къщата. Тя се будела и знаела, че късно зрялото грозде пада в снега като кръв. Веднъж сънувала баща си, че й праща поздрави. От тогава вече не сънува. Нещо като вкъщи. Дори черните котки, които храни и напомнят дома. Първата котка прилича на баба й, пареща липов чай на терасата с поглед към небето. Втората е като съседката, лъскава и лукава, с перлена гривна на гърлото. Третата е като спомен за дядо й, далечна и обягваща. Връща се, за да се храни нощем. Четвъртата е неродено дете. Учи се да бърчи нос, когато се усмихва. Останалите пълнят стаите, сякаш винаги е Коледа, и чакат стареца с наметало и торба да вземе и даде комуто, щото се полага. Да продължаваме. Да планиш престъпление или да се влюбиш. Усещаш сърцето си в гърлото, там където се забива нож или целувка. Кръвта бучи в ушите, точно на ръба на дума или действие. Нож или целувка. Ако някой забележи, ще се скриеш. Важно е да се размине. Ако те разкрият, свършено е. Ако се разкриеш, свършено е. Детската стая. Само паяци люлеят в рамките на снимките баба ми и нейната сестра, дядо ми и неговия дядо. В тази стая е родена Мария, но тя замина. Родена е Радост, но и нея няма. Една избяга още в корема на майка си. Тук почиват костите на татко. Пише на вратата. Една възможна нот. Кръглата ми баба е погълнала вселената веднъж, когато на магаре стигнала от едно село в друго.
От тогава носи в корема си всички истини за света. Острата ми баба пази дома си така, сякаш той е свят, затова само с острия си мъж говори. Кръглата ми баба някога се борила с дървеници и вятърни мелници, преди да заспи. А после на полето. Острата ми пък хранила децата си със сладкото, зъбите им да не хващат вяра. Кръглата ми баба, знаеш ли, всяка нощ поглъща слънцето, за да го роди отново сутринта, както будят се петлите. За острата ми все е новолуние и никога светът ти не е пълен. Японски турист. Снима на посоки. За него е важно всичко. Дори паркираните пред музея коли. Фотоапаратът пази паметта му по-добре от стръкче росмарин. Когато някой ден се прибере и разгледа всички снимки, някъде там, някъде в дъното, край музея, точно до колите може би ще види, дали наистина ще види, една срамежлива усмивка. Пансион за спомени. Пространството се свива в себе си от натрупана умора. 3 часа сън са достатъчни, за да умреш в битка с кентаври. Времето настъпва кожата си, бели се от слънцето. Не можеш да се предпазиш от това, което няма да се случи. Вярвам в теб не. Под клепачите си криеш ключове. Не влизай в тази стая, после ще убиваш всяка следваща тайна. Лятото винаги умира преждевременно. Прозорци. Отдавна гостите си тръгнаха. Хотелът изпраща уморено следите от парфюми кратки сънища. На терасата му разпилени лимонови кори описват карта на пристигания и напускания. В празните прозорци търсиш знак. Къде на картата се виждаш? Тишината във въздуха на май отмерва крадък миг покой на ръба между две кризи. Отражението отговаря вместо теб. Когато обитаваш стаите на вчерашния ден, бъдното е пуста гледка. Ами, добре. В края на сезона. Морето преглъща есента с стиснати устни. Една боболечка, заседнала в гърлото, нещо приказва, доизмисля си случки. Сънени гълъби изпращат чайките. Кратките вдишвания преди утрото напомнят сбогуване. Има и други места, има и други гледки, но йодните пари само тук лекуват всичко. Когато на сън говори с мъртвите, се чудя какво ли казва. Ела при нас, бабо, да ни сготвиш. Или пък, майко, спокоен съм. Или пък, още ли не си измила приборите, децата с какво ще ядат? И тя обещава. Идвам. А после ще измие всичко за децата, преди да отиде да им бае против уроки и там. Кой знае какви хора се навъртат горе. Сутрин винаги изглежда угрижена. Ти се предаде. Ами, да не... В крайна сметка малко или много ми се струва, че поне това е моето виждане за нещата, че четенето на поезия е лично изживяване и колкото и да е интересно и приятно винаги да чуеш прочита на друг или прочита на автора, винаги общуването е между човек и текста и може би ми се иска да оставим пространство и за това общуване. Ще оставим, но разбира се, аз съм чувал тази теза много пъти и много пъти не съм се съгласявал с нея, защото четенето на глас и публичното четене на поезия е още един шанс и за самата поезия, и за нейния автор. Още един шанс и той, и тя да бъдат чути, озвучени през още една ревербераторна кутия, през още едно тяло на китара, което да им даде своя обем. Разбира се, това няма да бъде същото стихотворение, разбира се, това няма да бъде същата поезия, която най-вероятно читателят
вече като читател, а не като слушател, ще чуе, но това е още един шанс за поезията и за автора. Затова не се съгласява, че занимание на празно и за това ще прочета още едно стихотворение, последно. Добре. Стихотворение жълто и охра. Есента превръща всичко в поезия. Пожълтялото листо е паднала рима, полъхът на вятъра, втора. Счупеният клон е изгубен ритъм, точно там, където е секнал дъхът в очакване. Бездейно наблюдение, как се оголваш преди зимата да те обгърне. Всъщност ти възприемаш ли поезията като разголване? Като При разголване. това публично. Ами... И да, и не. Преди я възприемах много повече така, сега възприемам текстовете все повече като самостоятелни създания, които си имат право на своя път и живот. И в крайна сметка, ако е толкова разголващо, няма смисъл, т.е. ако е твърде разголващо, няма нужда да го споделяш. И избираш един от двата подхода, или поезията като нещо, което заслужава да бъде споделено, или като нещо, което правиш за себе си на скрито. На което аз доволно ще кажа, да, значи си пораснал във време за книга. Нека да разкажем всъщност, може би не всички знаят, защо гробища за слонове. Гробища за слонове. Да, всъщност се надявам, че гробища за слонове не носи негативен послевкус като изговаряне, защото целта не е гробовното. Много ме е впечатлявала винаги тази идея за слоновете, които този мит за слоновете, които имат гробища и знаят къде трябва да отидат, за да умрат, въпреки че това не е съвсем вярно. Много ми харесва идеята, защото това означава, че има спомен, че има памет, че има мисъл за начало и за край. А самото гробище за слонове идва от нещо, което ако някой от вас е чувал, знае от коя книга, филм или каквото и да е идва, много ще ми помогне. Става дума за следното. Имам такъв един мъгляв спомен за диалог в детството ми, който започва така. Един слон вървял, паднал и умрял. Какво е това? И тук аз на примерно 5, може би повече или по-малко, не знам. Не знам как да отговоря. Отговорът е случайност. Втори слон вървял, паднал и умрял на същото място. Какво е това? И ако си мислите, че отговорът е случайност, не. Съвпадение. Трети слон вървял, паднал и умрял на същото място. И тук логиката е човек да си помисли това, ако не е съвпадение, какво е? Не е съвпадение, е гробище за слонове. И всъщност оттам идва и заглавието на книгата. Така се казват и разделите в книгата. Да. Това е по някакъв начин метаразказа за пътуването, което тя предлага. Някой беше обещал, че ще пита. Добре, значи, темата за семейството, значи, мен е изключително близка. Как се вписват всички останали теми в темата за семейството? Как намери баланса между нея и всичко останало? Ами, не знам, за мен може би този баланс дойде естествено, тъй като семейството е основа и всички други теми присъстват в семейството. Така че някак си беше по-скоро естествен процес. Благодаря за въпроса. Иначе казано, живееш в семейството и какво друго да правиш освен Ами не, всъщност аз това, когато си говорихме и с Георги, тъй като темата за семейството очевидно присъства и няма как да бъде подмината, всъщност много от текстовете са много разказвателни, което създава усещането за много лични истории. Те са лични и не точно лични, защото всичко около нас е пълно с истории. И
част от нещата, т.е. не става дума за лично семейство задължително, става дума за семейството като понятие, като концепция и то така или иначе има много семейства, има много истории, има много теми, които лесно минават през темата за семейството. Малко се оплетох, но се надявам, че се е разправила. Има много хубави цитати за семейството, изключително много автори, изобщо световната литература, като всички семейства са еднакво щастливи, но всяко е нещастно по-своему. На мен любимото ми е след добра вечеря човек може да почти на всички, дори на собственото си семейство. Ако ти трябва да изведеш някоя сентенция или нещо, което искаш да остане от твоята книга, което би било, имаш ли нещо? Ами не знам, това е наистина много трудно, не знам. Това е чудесен въпрос, на който нямам отговор. Предполагам, че някой ден, когато започна да забравям всичко от книгата, ще разбера каква е сентенцията, защото само тя ще е останала. Кажи, Гери. Казах, че съществуват неща, които биха могли да се говорят в поезия, но е по-добре да останат неизказани. Тоест, ти като пишеш, раждат някакви идеи и казваш, не, това няма. Цензурираш ли се като пишеш? И те как пишеш? Хрумва си нещо и след това се излива или мислиш друго, как да го подредиш? Разкажи ми малко за това. Да, благодаря ти. Какъв е вашия творчески процес? Кога пишете? Всъщност, Гергана Панчева е сред хората, с които се събирахме на скрити и тайни места, именно в арт хостел, който вече не съществува, а по-късно и вкъщи, за да пишем заедно, докато пием вино и си говорим за нещата от живота. И всъщност това много ми промени начина на писане. Преди всичко тръгваше от някаква идея, най-често от дума или фраза. Впоследствие започна да тръгва много по-лесно от обсъждани теми, от зададени теми и всъщност се оказа, че писането, въпреки че първоначално може да изглежда като нещо стихийно, което идва от музата, е нещо, което може да бъде овладяно през тема и не е задължително да чакаш музата да ти падне като шишарка на главата, както се пее в една детска песен за едно мече. Как балансираш между детските песни за мечетата? Да, всъщност, тъй като аз... тук може би едно друго Гери, надявам се, че тя ще присъства на друго представяне на книгата, би се вписала в темата, но когато като тинейджери откривахме много неща за света, всъщност с една от най-близките ми приятелки открихме, че имаме плочи с приказки, които можем да си разменяме. Така че май това с детските песни и приказки не е спряло да съществува в живота ми и не се налага да правя някакъв нов баланс. Благодаря. Няма ли повече? Всъщност аз имам още един. Пазите са картините на лелята, снимките на стената. Явно темата за смъртта присъства. Толкова млад човек ми е интересно това едва ли не е реално приемане на темата за смъртта. И не е ли това нещото, което ти помага в много голяма степен? И самата книга все пак се казва Гробище, нали? Не може да избягаме от думичката. Нали? Да видим просто реалността и нормалността. Да, това е много интересен въпрос, тъй като аз не съм сигурна, че може би смъртта е тема, която много ме вълнува, тъй като не мога да я разбера напълно. Едва ли има човек на планетата, който може да разбере и приеме напълно смъртта. И вероятно това е някакъв страх, който изтласквам непрекъснато, затова се появява в текстовете и то, както при повечето хора на планетата, това е страх не от собствения край, а от смъртта на близките, от смъртта на света, такъв какъвто го познаваш. И може би има някакъв опит за осмислене на темата в текстовете. И за приемане. Да.
Всъщност поезията има едно уникално качество, което е недостъпно дори за философията. Ясперс на времето настояваше, че философията се занимава с граничните състояния на човешкото. И тя наистина го прави. Само че философията е в състояние да опише, да разкаже, да предложи разбиране, да кажем, за последния екзистенциален предел, за акта на смъртта. Единственото обаче, което може да ни преведе през акта на смъртта и да останем живи, всъщност е поезията. Само поезията е в състояние наистина да преведе читателя дори през тази крайна граница, така че преминавайки и след нея ние да останем живи. В този смисъл сякаш поезията наистина има едно изключително особено и изключително важно място, защото ни позволява да правим точно това, да приемаме различни екзистенциални предели и сякаш да ги преживяваме, за да можем, преминавайки отвъд тях, именно чрез поетическото, да осмислим, да приемем и в крайна сметка се обърнем към битийното, но тук и сега. Такива каквито сме и все още живи. И затова мисля си и дължим огромен поклон на поезията. И на авторите, които имат смелостта да говорят, включително и за смъртта в поезията си, а те далеч не са толкова много. И дължим поклон освен на поезията и на тези автори, които наистина се осмеляват да надзъртат там, наистина се осмеляват сами да преминават, сами да променят себе си, пишейки по тези теми. Поклон. Аз имам един въпрос също. Гробището за слонове, дом и памет ли? Това е много добро разбиране на въпроса. Може би да. Не съм сигурна, но може би да. Има логика да е. Благодаря. В смисъл ти ги помниш. Гробището за слонове е нашата памет, всъщност, която сме сложили всички тези. Аз така мисля. Да. Имам един интересен въпрос. Острата баба и кръглата баба. В кръгла и остра къща ли живее? Този въпрос е свързан с мой разказ. Да. Това е чудесен въпрос. Да. Всъщност, странното е за всички форми, че рано или късно се затварят в квадрати, така че всъщност къщите са си квадратни, нямах предвид другите квадрати, те са по-различна форма. Да. Можеше да спра с отговора малко по-рано. Това е чудесно. Благодаря. Не бих могла цялостно, но мога да кажа за отделни неща, които аз си забелязах в текстовете по-късно. Едното от тях е цитат от Непосилната лекота на битието на Милан Кундера, което аз не знам къде пада ударението, съжалявам, ако го слагам грешно. Аз дори бях забравила, че съм чела тази книга, преди да видя нещо в текст, който съм писала преди време и се оказа, че това е повлияло. Имаше момент, в който Ева Липска много ми влияеше. В един от текстовете имам парафраза на текст на Димитър Воев от Нова генерация. Тъмна земя е текста на Нова генерация.
смисъл песента и текста на песента. Така че, вероятно, има много повече неща, които са ми влияли, но това са директни, които се виждат. Да, ами... Да, ами иска ми се да мога да отговоря. Не знам, може би благодарност, може би опит за разбиране, не колкото разбиране. Всичко е опит за разбиране и опит за подреждане на информация и неща, които изглеждат отвъд мен. Аз благодаря. Чакай последни. Няма да питам. Имам си традиция от това място. Всеки, който издава книга, да покаже, че книгата е добра, разтваря на случайна страница и чете каквото се падне на финал. Ами ние май прочетохме всичко. Добре, може да е останало нещо така на случайна страница, да видим. Повтаря се. Добре. Ами, няколко думи. Единственото си стихотворение е написал, когато мъжът ти починал. След като го прочел, много се разтревожил. Нощем палял всички свещи в къщата. Тя се будела и знаела, че късно зрялото грозде пада в снега като кръв. Веднъж сънувала баща си, че й праща поздрави. От тогава вече не сънува. Това е доста мрачен финал. Да ви оставим, т.е. аз да ви оставя насаме с Златина и с нейната книга, който си я няма, трябва да си я има, защото трябва. Защото една такава книга не е просто украшение на библиотеката, една такава книга сякаш наистина е нещо, което може да помага. Не твърдя, че литературата има тази мисия или това задължение, но пък когато го върши, не е зле. Благодаря ви. И аз благодаря. Димитрова, Гробищата за Благодаря ви.